християнски служения от целия свят се събраха, за да подготвят международната програма. Тези уроци целят да помогнат на църквата в много страни, като обучават вярващите християни да разбират своята вяра и да станат ефективни служители Исус Христови. Това е третият урок от серията УЧЕНИЧЕСТВО и учителят е Хуан Карлос Ортис. A disciple of Jesus Christ is a doer and not a hearer of the Word of God. Ученикът на Господа Исуса Христа е изпълнител, а не само слушател на Божието Слово. Let us hear what Jesus Christ himself said. Нека чуем какво каза нашия Господ Исус Христос. Matthew 7:24-29. Матей 7 глава, 24 до 29 стих. Therefore, everyone who hears these words of mine and acts upon them may be compared to a wise man who built his house upon the rock. И тъй всеки, който чуе тия мои думи и ги изпълнява, ще се оприличи на разумен човек, който е построил къщата си на канара. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew and burst against that house, and yet it did not fall, for it had been founded upon the rock. И валя дъжда, придойдоха реките, духнаха ветровете и устремиха се върху тая къща, но тя не падна, защото бе основана на канара. And everyone who hears these words of mine and does not act upon them will be like a foolish man who built his house upon the sand. И всеки, който чуе тия мои думи и не ги изпълнява, ще се оприличи на неразумен човек, който построи къщата си на пясък. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew and burst against that house, and it fell, and great was its fall. И валя дъжда, придойдоха реките, и духнаха ветровете, и устремиха се върху тая къща, и тя падна, и падането й беше голямо. The result was that when Jesus had finished these words, the multitudes were amazed at his teaching. И резултата, когато свърши Исус тия думи, народът се чудеше на учението му. For he was teaching them as one having authority and not as their scribes. Защото ги получаваше като един, който има власт, а не като техните книжници. What is to teach with authority? Какво значи да получаваш с власт? Well, some people say to teach with authority is to have the anointing of God. Някои казват, да получаваш с власт означава да имаш Божието помазание. Not necessarily. You may have the anointing and yet not have authority. Това не е съвсем точно. Можеш да имаш помазанието, а да нямаш власт. Other people say to teach with authority is to know very well the material you are trying to teach. Други казват, да получаваш с власт означава да познаваш много добре материала, върху който получаваш. You have to know your material, but that is not yet to teach with authority. Да, разбира се, че трябва да познаваш материала си, но това не означава да получаваш с власт. Other people said, well, to have authority, you need to practice and live yourself what you teach before you teach it. Други казват, за да имаш власт, трябва да практикуваш сам това, което получаваш. That's true also, but yet doesn't mean that if you practice what you teach that you have authority. Това също е верно, но не означава, че ако практикуваш това, което получаваш, ти имаш власт. Then what is it? Тогава какво означава? Много просто е. To teach with authority is to get people to do what you say. Да получаваш с власт значи да накараш хората да вършат това, което им казваш. If you have all the anointing and you preach and people don't do it, you don't have any authority.
Ако имаш голямо помазание и го получаваш, а хората не го изпълняват, ти нямаш власт. Authority is to have the success of convincing people to do the things you are telling them. Власт означава успешно да убеждаваш хората да изпълнят това, което им казваш. Let us take as an illustration a piano teacher. Нека като илюстрация да използваме един учител по пиано. If you go to hear piano lessons only, you will never play piano. Ако отидеш само за да слушаш уроци по пиано, ти никога няма да се научиш да свириш на Now, пиано. let's suppose that our church services would be piano lessons. Нека да си представим, все едно нашите богослужения са уроци по пиано. So we have lessons on Tuesdays and Thursdays and Sunday morning and Sunday evening. Ние имаме уроци във вторник, четвъртък, неделя сутрин и неделя So вечер. people come and sit down and the piano teacher plays. Did you like it? That's the first lesson. Така че хората идват, а пианиста започва да свири. И си мислим, хората харесват ли това? Let's come next Thursday for the second lesson. Нека да дойдем следващия четвъртък. You come Thursday and the piano teacher sits at the piano and plays the second lesson. И пак сме на урок и пианиста сяда и свирва с втория урок. You like it? Харесва ли ви втория урок? Next Sunday, 2 lessons. А в следващата неделя има 2 Next урока. Sunday, 2 lessons, morning and evening. И сутринта и вечерта има урок по пиано. So you come to every meeting to hear the teacher play the piano lessons. Така че вие идвате на всяко събрание да чуете как учителя свири уроците по пиано. You may come to get lessons of piano for 50 years and you will never play piano that way. И по този начин можете 50 години да идвате да слушате уроци по пиано, но никога няма да се научите да свирите на Because пиано. not the hearers, the doers are those who are building upon the rock. Защото не слушателите, а изпълнителите са тия, които градят върху канарата. If you hear the piano lessons, you will never play piano. Ако вие слушате уроци по пиано, няма да може да се научите да When I свирите. went to learn piano the first day, the teacher sat me at the piano. Когато отидох да се уча да свира на пиано, първия ден още учителя Did you ме see this screw накара да here? седна на пианото и каза, виждаш ли тия копчета Well, тук? the key in front of this screw is C. Той каза, това е нотата до. So put your finger there. Put your finger. Постави си пръста там. And so from the first day I started to move my fingers there. Така че от първия ден се научих да си движа пръстите. Doing is how we learn. Като вършим, ние учим. Now, if we only hear lessons, we will never learn. Ако ние само слушаме уроците, никога няма да се научим. Because learning doesn't come by hearing, but by obeying. Защото учението не идва от слушане, а от изпълнение. If I am in this level, Ако аз съм на това ниво and I hear a lesson and I said to the pastor, thank you, that was a good lesson, but I don't do it, I stay on the same level. Ако аз съм на това ниво и слушам какво казва пастира, но не го изпълнявам, аз оставам на същото ниво. If I don't do it. Ако не го изпълня. But if he preaches something and I do it, I grow. Но ако той проповядва нещо и аз го изпълнявам, тогава аз раста. I hear another lesson and I obey it, then I grow. Ако чуя друг урок и го изпълнявам, And I hear аз another one раста. and I do it, I grow. Ако чуя друг урок и го изпълня, аз пак раста. Growth comes by obeying, not by hearing. Растежа идва с изпълнението и покорството, а не само This с is why we слушането. have this phenomenon in our churches, eternal childhood. Затова имаме такъв феномен в нашите църкви – вечно детство.
People that never grow. Хора, които никога не They're растат. always babies. Те винаги си остават бебета. Why we don't grow? Защо не растем? Because growth only comes by doing, not by hearing. Защото растежа винаги идва от изпълнение, а не просто от слушане. Some people takes notes when we preach. Някои хора си записват, когато проповядваме. That's a little bit better. Това е малко по-добре. But Jesus didn't say, he that hears my words and take notes. Но Исус не каза, който слуша Словото ми и си записва. He doesn't say, he that hears my words and buys the cassette. Той не каза, който чува Словото ми и си купува касетка. No, it says, and do it. Не, той казва, който слуша Словото ми и го изпълнява. The learning process is not completed until we are doing what we heard. Учебният процес не е пълен, докато ние не изпълним това, което сме чули. Now, we have in our churches mostly a hearing system of teaching. В нашите църкви имаме слушателска система на обучение. Look at our buildings. Погледнете нашите сгради. There's a podium here. Тук има There's a подиум. microphone. Тук има микрофон. Chairs like this. Има такива What столове. is this? Какво е това? A hearing place. Това е място за слушане. People come here Tuesday night to hear. Хората идват във вторник вечер тук, за да They go слушат. back home to come Thursday to hear another one. Те си отиват в къщи и в четвъртък ще And then they чуят go друга home and come проповед. Sunday morning to hear another one. След това пак се връщат в неделя сутрин, за да чуят друго. And then they go back home and come in the evening to hear another one. Връщат се в къщи и идват неделя вечер It's пак да a слушат. hearing system. Това е начин на слушане. Now, who is guilty of this situation? Кой е виновен за тази ситуация? You know, if you are expecting me to blame you for not being doers of the word, you are wrong. You are not guilty. Ако вие очаквате аз да ви обвиня, че не изпълнявате Словото, вие грешите, а не сте виновни. You are not guilty. Вие не сте виновни. Then who is guilty? The pastors? Тогава кой е виновен? Пастора ли? I don't think so. Не мисля, че пастора е виновен. We are doing what we were taught in our seminaries. Ние изпълняваме това, което са ни учили в нашата They семинария. taught us how to prepare sermons. Те са ни учили как да подготвяме And then проповеди how to preach it. и как да ги So проповядваме. we prepare them and we preach it. Така че ние ги подготвяме и ги And проповядваме. who is guilty of this hearing thing? Тогава кой е виновен за това, че само слушаме? Who is guilty then? Кой е виновен? I believe that we are all victims of a system that doesn't work and nobody's bold enough to change it. Аз вярвам, че ние сме жертви на една система, която не действа и никой няма смелост да я промени. I repeat this. Повтарям. We are all, pastors and people, victims of a church system of teaching that doesn't work. Ние всички, и пастирите, и миряните, сме жертви на една църковна система на обучение, която не действа. And nobody's bold enough to change it. И никой не се осмелява да я Now, промени. what do you mean, Pastor Ortiz, by a wrong system of teaching? Какво имаш предвид, пастор Ортис, като казваш погрешна система на обучение? I'll tell you. Аз ще ви кажа. What would be our school systems? Primary, high, college. What would be if Каква би била нашата учебна система, if they would never call the roll? ако те никога They would never give homework. не вадят присъствен списък, ако не Would дават never take notes. домашно, ако не се There would записва, never be exams. не си водят записки, ако What няма would be our изпити, church system? Tell me. Our school каква system. би била нашата учебна система? Just like the church. Точно както църквата. Because in the church we don't call the roll. Защото в църквата нямаме присъствен списък, Nobody's required to take notes. от никого не се изисква да си води записки, ние не даваме домашно, We never take exams. ние не взимаме изпити, And we are teaching the most important matters of life. а пък учим най-важните теми на живота. For here and for eternity.
за днес и вечността. And we have a non-authority system. И ние имаме една позната система на власт. People do what they like. Хората вършат това, което харесват и искат. They just sit there and they hear. They may be thinking about something else. Who cares? Те си седят там, слушат, могат да си мислят за нещо друго, но никой не го е грижа. Никой не го е грижа. Няма изпити. There's no roll calling. Няма присъствен списък. Няма изисквания. It's a system without authority. Това е система без власт, без авторитет. Now, Jesus introduced a complete different system. Исус представи една съвсем различна система. He never gave speeches. He always was given orders. Той никога не даваше речи, а заповеди. Go there, do this, don't do that. And they had to go and come. He was a moving thing. Исус казваше, идете, извършете това, не отивайте там. He was given continually orders to his disciples, and they learned by obeying. Той постоянно даваше заповеди на своите ученици и те се учиха, като се покоряваха. Let me talk just a few minutes about our system, our current system of teaching, which I think is wrong. Нека за малко да ви говоря за днешната ни система на обучение, която мисля, че е грешна. Now, we are told in our seminaries that people remember only 20% of what they hear in a sermon. В нашите семинарии се учим, че хората помнят само 20% от това, което са чули на една проповед. No, they don't learn. They remember when they live. Те не се научават, те просто запомнят. When they leave the church, they go home remembering 20% of what they heard. Когато си отиват у дома, те помнят 20% от това, което са чули на проповедта. И те ще помнят тия 20% 10 дни. If no other message comes across. Ако не чуят някое друго послание. Because if you hear another one, then you forget the 20% and you go with this 20% of the latest sermon. Защото ако чуете ново послание, вие забравяте предишните 20% и помните тия. Но ако не чуете друга проповед, ще помните 20%. For 10 days. 10 дни. But after 10 days, но след 10 дни, if you have not integrated that into your daily life, you lose it. Ако не интегрирате това послание в ежедневния си живот, вие го изгубвате. Because we only can retain what we integrate into our daily living. Защото можем да задържим само това, което интегрираме в ежедневния си живот. Yes, we remember only what we integrate into our daily life. Да, ние помним само това, което интегрираме в ежедневието си. I will prove it to you. Аз ще ви го докажа. What do you remember from your school days? Какво помните от училищната си възраст? I still remember how to read and write. Аз все още помня как да чета и да пиша. Why? Защо? Because I do that every day. Защото върша това всеки ден. I integrated that into my daily living. Аз интегрирам това в ежедневния си живот. I still remember how to add and subtract. Аз все още помня как да прибавям и да изваждам. Защото всеки път, като отивам на пазар, да видя дали ми връщат правилното ресто, аз трябва да смятам. Но помните ли логаритмите? Do you remember equations? Помните ли равенствата? Do you remember the story of China? Помните ли историята на Китай? The story of China? Историята на Китай? The geography of Africa? Географията на Африка? Do you remember that? Помните ли тия неща? That in school. Вие сте учили това в училище. Why don't you remember that? Защо не го помните? Because you did not integrate that into your daily life. Защото не сте интегрирали това в ежедневния си живот. You know, sometimes I go to Anglo churches and as they see my accent after the service they said, "Oh, Pastor Ortiz, I took Spanish in high school." Аз ходя на някои англоговорящи църкви и когато те чуят моят акцент, те казват: "О, пастор Ортис, аз учих испански в училището си." Oh,
Oh, I said, wonderful. Hablemos en español. Let's talk Spanish. Аз им казвам, чудесно, нека да говорим на испански. I said, no. The only thing I know is hasta la vista. И те казват, не, единственото нещо, което знам на испански е hasta la vista. I said, but you took Spanish in high school. Но аз казвам, но ти си учил испански в училище. How do you only say hasta la vista? Как можеш да казваш само hasta la vista? I took English in high school. Аз им казвам, аз учих английски в училище. And I still speak it. И аз все още говоря английски. Oh, he said, Argentinians are more intelligent than Americans. О, те казват, ами аржентинците са по-интелигентни от американците. No, it's that I had to practice my English as soon as I learn it. Не, аз просто трябваше да практикувам английския си, когато го научих. As I travel around the world, I have to communicate to speak the little English I knew and I improved it every day. Когато аз пътувам по света и тук в Съединените щати, аз трябва да практикувам английския си. I studied French more than English. Аз съм учил френски повече от английския. Can't speak little French because I haven't practiced it. Но говоря съвсем малко френски, защото не съм го практикувал. My second language is not English, it's Italian. Втория ми език не е английски, а I италиански. was brought up in an Italian colony in my country. Защото бях израснал в италианска колония в моята страна. И когато отида в Италия, аз трябва да си практикувам. Защото не съм практикувал италиански в ежедневния си живот. Така че ние забравяме нещата, които не сме практикували в ежедневния си живот. Това каза Исус. If you hear and you do not put into your daily life, it's like building upon the sand. Ако вие слушате нещо, а не го приложите в ежедневния си живот, вие строите на пясък. You know, as you go to the sand, you build a castle there, and you go next day, and it's no longer there. Вие отивате на пясъка и там правите един замък, а на другия ден вече го няма. And you make another one. Вие правите друг замък. And you go next day, it's no longer there. Отивате на другия ден, той вече не е там. But if you build upon the rock, но ако вие строите на канара, that will stand. Това ще остане. So this system of hearing only, Jesus calls the fool's system. Така че тази система, само да слушаме Словото, Исус я нарича системата на безумеца. Because you come to meetings every week. Защото вие идвате на събрания всяка седмица за нищо. You know, we are building a great nothing. Ние строим едно голямо нищо. By coming to meetings, if we don't practice what we hear. Когато идваме на събрания, а не практикуваме това, което слушаме. So I propose a thesis here. Така че аз ви предлагам тук една теза. Don't teach a new lesson until the last one has been done. Не учете нов урок, докато не сте изпълнили стария. How do the piano teachers do? Как ни учи учителя по пиано? Те ви дават урок. You have to practice. Вие трябва да го практикувате. And if you come back and you don't play it very well, he gives you the same lesson again. И ако се върнете и не го свирите много добре, той ще ви даде същия урок. And if you don't play it well the next time, they'll give you again the next lesson. И ако не го изсвирите добре, той ще ви даде същия урок. Because if the teacher passes you to the next lesson when you don't know it, he is fooling you and fooling herself. Защото ако учителя ви остави да минете на следващия урок, без да сте преминали този, той ви мами и себе си. Because nobody can get to play piano unless they practice and play well each lesson. Защото никой не може да се научи да свири на пиано, ако не свирят и не практикуват добре всеки урок. This is why small groups are so important. Ето защо малките групи са толкова важни. There is where we practice the lessons. Защото в малките групи ние практикуваме уроците. How did Jesus teach? Как учеше Исус? Jesus gave very few speeches. Исус даде съвсем малко речи.
Actually, he believed that to preach in public was useless. Всъщност, той вярваше, че да проповядваш на обществено място е безполезно. He spoke through parables. Той говореше чрез притчи. And then his own disciples told him, Lord, what did you mean? И след това собствените му ученици му казаха, Господи, какво имаш предвид? He said, I speak to them with parables because anyway they won't get it. Той каза, аз им говоря с притчи, защото те няма да разберат това. Not even the disciples got it. Дори и учениците не можеха да разберат. Той трябваше отново да им обяснява. Той знаеше, че да поучава тълпата е безполезно. That's why he chose 12 out of the crowd. Ето защо той избра 12 души от тълпата. The true teaching of Jesus was when he was with the 12. Истинското поучение на Исус беше когато той прекара време с 12-те. And how did he teach to the 12? И как поучаваше 12-те? Не речи, not Bible studies. Не библейски уроци. Jesus never gave a Bible study to his disciples. Той никога не даде библейски урок на учениците си. He never said, dear disciples, let's study the book of Jeremiah. Той не каза, ученици, нека изучим книгата Еремия. No. Не. He taught them, giving them a specific and concrete tasks. Той ги учеше, като им даваше специални и конкретни задачи. Say, hey, you, go to such and such village. Като каза, ей ти, иди в това село. Don't greet anybody in the way. Не поздравявай никого по пътя. When you get to a house, say, the peace of God be upon this house. И когато стигнеш до тази къща, кажи, нека Божия мир бъде върху този дом. Heal the sick in that home. Изцели болните в този дом. Eat whatever they give you. Яж каквото ти дадат. Don't charge for the healings. Не получавай никакви пари. And don't go to the Gentiles or Samaritans. Go first to the Jews. Не приемай пари и не отивай при езичници или самаряни. Иди при юдеите първо. Какво очакваше от тях да направят? Благодаря ти, това беше чудесна реч, така ли да му кажат? До следващата неделя. No, he expected them to go and do it. Не, той очакваше от тях да отидат и да го изпълнят. So they went and did it. Така че те отидоха и изпълниха това. And by doing it, they learned. И като го изпълниха, те се научиха. Те се върнаха. Even the demons submit to us in your name. И казаха, Господи, дори демоните ни се подчиняват в Твое име. So he said, no, don't rejoice in that. Той каза, не се радвайте за това. Изчакайте, радвайте се за това, че имената ви са написани в книгата на живота. Така че когато те се върнаха с доклада, той поправи това, което сметна за погрешно. И след това отново ги изпрати. И те се върнаха. Господи, това е велико. We found some people that was casting out demons in your name and we forbade them. Ние намерихме хора, които изгонваха бесове в Твое име и им забранихме. No, he said, that's wrong. Не, вие изгрешихте. Whoever that is not against me is for me. Който не е против мен, той е с мен. You are right. Ти си прав. So he sent them back. Така че той отново ги изпрати. With more instructions. С повече инструкции. We found a people that didn't let us preach, so we think that fire should come from heaven and kill them all. Те се върнаха и казаха, отидохме в едно село, където не ни приеха, нека да извикаме огън от небето, за да ги изтребим. No, I didn't come to kill people, but to save people. Той каза, не съм дошъл да изтребвам хора, но да ги спася. You are right again. Ти пак си прав, му казаха учениците. That's the way they learn. Това е начинът, по който те се учеха. И те станаха апостоли. They became the foundation of the church. И те станаха основатели на църквата. And they became teachers of others. И тогава те започнаха да учат другите. So Jesus' teaching was through
tasks to do concrete things. Така че Исусовото учение беше като им даваше задачи да изпълняват определени неща. Doing. Те се учеха като изпълняваха. Psychologists say that the true learning is through experience. Това казват психолозите, че истинското учение е чрез опита. Jesus was not informing them. Jesus was forming them. Исус не ги информираше, той ги формираше. This is why he says, go and make disciples. Ето затова той каза, идете и направете ученици. Not go and do speeches. Не им каза, идете и изнасяйте речи, But make disciples. но правете ученици. You know, usually in our seminaries we teach our preachers to make speeches, to make sermons. Обикновено в нашите семинари учим учениците си да правят проповеди и речи. Yes, and it's not how to make sermons, it's how to make disciples. Но не е важното как да правим речи или проповеди, а как да правим How do we ученици. make disciples? Как да правим ученици? It's not difficult to understand. Това не е трудно да се разбере. That's what we do with our children. Това правим с децата си. My mother never gave me speeches. Майка ми никога не ми даваше речи. She never said, dear children, sit down that I'm going to teach you a lesson on the washing of the head. Тя не каза, деца, седнете и ще ви дам урок по миене на глава. First we are going to sing a chorus. Първо ще изпеем песен. Soap is a wonderful thing. Wonderful, wonderful. Сапуна е нещо чудесно, чудесно, That чудесно. when you mix it with water, makes foam, flu, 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 flu. И като го смесиш с водата, става пяна и можеш да се миеш. Flu, flu, flu. Now the sermon. Сега проповедта. Soap was invented in India many centuries before Christ. Сапуна беше измислен в Индия много векове преди Христа. And it comes on bars of different shapes, perfumes and colors. И се прави в кълъпи от различен размер, различни парфюми и When цветове. mixed with water and applied to the hair produces a sense of cleanness. Когато се смеси с вода и се приложи към косата, той го It изчиства. falls to the eyes, it burns. Ако сложим малко на очите, сапуна ще ни изгори. Did your mom did that with you? Майка ви правеше ли това с вас? And now, if any one of you would like to know more about the washing of the feet, put your hands up. И сега, ако някой иска да знае повече относно това как да се мие главата, вдигнете ръце. I would have never raised my hand. Аз никога не бих си вдигнал ръката. That's the system we use in church. Това е системата, която използваме в църквата. Did your mother give you a sermon on schools? Майка ви проповядва ли ви за Did your училищата? mother give you a sermon on schools? Тя проповядва ли за това, че е важно да ходите на училище? Public schools, the first time, were in the Roman Empire 2 centuries before Christ. Обществените училища бяха за пръв път основани в Римската империя 200 години преди Before Христа. Christ. Why never? My mother said, Juan Carlos, I have to wash your head. Не, майка ми каза, Хуан Карлос, No, Mom, трябва да no, ти no, измия I said. главата. Аз казах, не, Oh, yes, you have to wash it. Да, трябва да ти измия I главата. washed it yesterday, I said. Аз се измих No, вчера. every Не, day you have to wash it. всеки ден трябва да си измиеш главата. No. Не искам. I said, yes. Тя каза, да, не, Yes. да. She took me. Тя ме She взе, was not informing me. She was forming me. тя не ме информираше, тя ме формираше. And thanks to that, I got used to have my head clean. И благодаря на майка ми, защото аз съм свикнал да си мия главата. By myself. И сега цялата глава си я мия сам. Who formed that in me? My mother. Кой формира този навик в мен? Не някакви проповеди, а майка ми. She formed me by making me do.
Тя ме формира, като ме накара да върша това. She never said, if you are interested in schools, put your hands up. Тя не каза, ако се интересуваш от училище, вдигни ръка. Nobody will know how to read or write. Никой няма да знае как да чете и да пише. Тя ме постави в училището. Аз си спомням, първия път плачех, като ме заведоха на училище. Но майка ми ме заведе там, докато свикнах да хода на училище. В църквата трябва да има система и пастирите да очакват хората да вършат това, което ние им казваме. This is why the scriptures says very clearly that pastors and ministers are for the perfecting of the saints, not for the entertainment of the saints. Ето защо писанието ясно казва, че пастирите и служителите са за усъвършенстване на светиите, а не за да забавляват светиите. Entertain them, yes. Now, I'm not talking about legalism. Аз тук не говоря за легализъм. The art of the pastors is to make people be willing to do God's will. Изкуството на пастирската работа е да вдъхновиш хората да желаят да вършат Божията воля. To make people be willing to obey God. Ние трябва да накараме хората доброволно да се покорят на Бога. Under grace, we have to be willingly and joyfully doers of the word. Под благодатта ние трябва желателно и радостно да извършим Божията воля и да вдъхновим хората към това. Това е вълнуващо. Аз съм развълнуван относно Божието Слово. Аз съм развълнуван относно църквата. Аз съм развълнуван за пеенето. И аз трябва да го покажа на хората, за да бъдат и те развълнувани. Joyfully willing. Така че благодатта трябва да е радостно доброволна. Let me give you some examples of this. Нека да ви дам някои примери за това. You know, I discovered this that I'm talking to you today by accident. Аз научих това, за което ви говоря днес, случайно. Because I was brought up in a seminary and I was taught the way that everybody does. Защото аз бях учен в една семинария и там ми казваха какво трябва да правим. Така че аз открих да направя тази революция. Аз не съм специален човек. Как може един аржентински проповедник да обиколи света? Аз не съм специален човек. Why they invited me? Защо ме канят? Because something happened in my church in Buenos Aires. Защото нещо стана в моята църква в Буенос Айрес. И аз ще ви кажа какво стана. One day, един ден, I decided that I was going to preach again on love. Аз реших отново да проповядвам за любовта. I have preached many times on love. Аз много пъти съм проповядвал за любовта. So I look all my old sermons on love. Така че прегледах всичките си стари проповеди за любов. I choose the best of each. Избрах най-доброто от всяка проповед. I changed some illustrations. Промених някои илюстрации. I check again the Greek and the Hebrew. Аз проверих отново гръцкия и еврейския. And I prepare a good sermon on love. И аз приготвих добра проповед за любовта. When I was ready to preach in church that Sunday, когато бях готов да проповядвам в църквата нея неделя, and the leader said, "Now our pastor with God's message for today." И лидерите казваха сега, нашия пастор с Божието послание за днес. I stood up behind the pulpit. Аз станах за тамвона. I was about to announce my message. И като се приготвих да съобща посланието си, something horrible happened to me. Нещо ужасно стана с мен. From my conscience, a voice said to me, "Another one?" Един глас на моята съвест ми каза,
Още едно ли? Another sermon on love? Още една проповед за любовта. Do you know what it meant to me? Знаете ли какво означаваше това за мен? This voice was a conviction. Този глас беше изобличение от Бога, That meant this. което означаваше следното. How many times did you preach on love here? Колко пъти си проповядал тук за любовта? So many times. Много пъти. Did they do it? Те изпълняват ли го? No, nobody did, not even myself. Не, никой не го изпълнява, дори и аз не го изпълнявам. Do you think that because you will preach once more they will do it? Мислиш ли си, че щом го проповядаш още веднъж, те ще го изпълнят? No, I don't believe they will do it. Не, не мисля, че те ще го изпълнят. And then why will you preach it? Тогава защо ще го проповядваш? All the willingness to preach abandoned me. И изведнъж желанието да проповядвам ме изостави. I knew I was going to preach. People were going to say, hallelujah, amen, thank you, pastor, and nobody would do it. Аз знаех, че ще проповядвам, хората ще казват халелуя, благодаря ти, пастире, и никой нямаше да го изпълни. And I got mad. И аз се ядосах. Imagine how mad I became. Представете си колко много бях ядосан. You know, I am not maybe very good, but I want to be honest with myself. Аз може да не съм много добър, но искам да бъда честен със себе си. That all what I was doing was just talking and people hearing and hearing. Аз осъзнавах, че аз само си говоря, а хората ме слушат, но не изпълняват. So that happened in few seconds. I decided I will not preach anymore here. Така че след няколко секунди, като си помислих това, аз казах, вече няма да проповядвам тук. That was my church. Това беше моята църква. 1,000 people seated there. 1000 души седяха So там. I said, И аз казах, brothers and sisters, брати и сестри, God's message for today is love one another. Божието послание за днес е обичайте се един други го. And I sat down. И аз си седнах. I sat down and I said, I don't preach. Аз си седнах и казах, няма да проповядвам. People got confused. Хората се объркаха. Some people said, maybe the choir will sing again. Някои хора си мислеха, че хора отново ще пее. After 1 minute, След една минута, it looked like an hour. като че ли беше I came минал back to час, the pulpit. аз се върнах на амвона I said that God's message for today is love one another. и аз казах, Божието послание за днес е обичайте се един други го. And I sat again. И отново седнах. People got more confused. Хората още повече се объркаха. Maybe a soloist should come and didn't. Те си мислеха, може би някой солов изпълнител ще дойде да пее. The third time I came to the podium and I said, God's message for today is love one another. But this time I left the pulpit and I sat there in the first row. И следващия път се качих на амвона, още веднъж и казах, Божието послание за днес е обичайте се един други го. След това напуснах амвона и трибуната и седнах на първия ред. While I was going there, I said, I will not preach any longer. И като отивах там, бях решил, няма повече да We are проповядвам. playing church here. Ние тук само си играем на църква. I said, I know how to type right, I know bookkeeping. I can get a job if the deacons fire me. Аз си казах, знам как да печатам, знам как да се занимавам с администрация, с счетоводство. Ако ме уволнат, дяконите, ще си намеря работа. Тогава аз си мислех в този момент. Аз бях объркан. When I sat there, the person beside me said to the next, I think I understand what the pastor is trying to do. И след като седнах, човекът до мен каза на съседа си, аз мисля, че разбирам какво иска да направи пастора. I don't know myself. И аз казах, той е лъжец, тъй като и аз самия не знам какво се опитам да направя. How can I love you, my brother, if I don't even know your name? И човека каза, как мога да те обичам, братко, ако дори не знам и името ти? What's your name? Как се казваш? So-and-so. Do you have any need that I can meet? Той се представи, имаш ли нужда, която мога да посрещна? No, I don't have any need, he said. Не, нямам нужди. But if you want to pray for me, that's okay. Но ако искаш, моли се за мен. So they pray for each other. Така че те се молиха за един за друг. Отидоха при следващия човек. Имаш ли някаква нужда, която да посрещнем? Те ми казаха, пасторе, имаш ли нужда, която да посрещнем?
И аз казах, имам нужда, молете се за мен. When the fifth person was asked, do you have any need that I can meet? Когато The fifth person was asked. петия човек беше попитан, имаш ли нужда, която да посрещнем? Той каза, имам нужда. I am not from this church. Аз не съм от тази I църква. live far away in the interior of the country. Аз живея далече в централната част на страната. И аз слушам пастор Ортис всяка седмица по радиото. Аз исках да дойда и да опозная църквата му, но билета ми струваше $50. Отиване и връщане. Тогава аз спестих парите и реших да дойда. И съпругата ми също искаше да дойде. One two-way ticket or two one-way ticket. И аз казах на жена си, аз имам или един билет отиване и връщане, или два билета само в едната посока. И тя каза, нека да уповаваме на Бога. Ние сме тук и нямаме пари да се върнем. I put $10, I said. И аз казах, добре, ще ви дам $10. Другия човек даде 5. Ние събрахме $50 веднага. Когато аз се обърнах настрани, many were in groups. Many had their wallets in their hands. Много хора на групи си извадиха портмонетата. Some people rushed to the telephone. Някои отидоха до телефона. Because they found a person that needed a job, and they had a friend that could give them a job. Защото намериха човек, който се нуждае от работа, и те знаеха работодател, който ще ги наеме. След около половин час. Some people were crying. Някои хора плачеха, други се смееха, други коленичеха, много се прегръщаха. Какво ставаше? За 30 минути всички настоящи нужди на тази църква бяха посрещнати. Защо? Защото аз не си проповядвах своята проповед за любовта. Несъзнателно аз ги накарах да изпълнят Словото. Много хора дойдоха при мен и ми казаха, пасторе, каква чудесна идея имаше днес. Аз си казах, това стана случайно. How easy is going to be to preach in this church from now on? Но после си казах, тук ще е много лесно да се проповядва в тази църква. So, you know, I couldn't say anything for 3-4 weeks. Аз не можех да кажа нищо 3-4 седмици. It was like a revival of love. Защото дойде съживление на любов. From house to house, what can I do for you? Хората ходеха от къща на къща, един към друг. И казваха, какво мога да направя за теб? Ходеха в къщите на разпоредителите, как да ти помогна? Имаш ли нужда от молитва? Имаш ли нужда от работа? Имаш ли от нещо нужда, семейна нужда? I couldn't preach because people were giving testimonies. Our meetings were testimonies of what was going on. Аз не можех да проповядвам, защото хората даваха свидетелства за това, което става. Аз изпомням как Исус ги изпращаше, а те се връщаха с доклад. Oh, after 5 Sundays, the elder said to me, Pastor, do you have the next message? След 5 седмици старейшините ми казаха, пасторе, имаш ли следващото послание? Not yet, I said. Аз казах, още не. And I found that it was not that easy. И аз открих, че не беше толкова лесно. When I tried to ask God, Lord, what shall I tell them? Когато питах Господа, какво да им кажа, Боже? But be careful this time. Но внимавай този път. Because they will do it. Защото те ще го изпълнят, ако им го кажа. Because they were expecting me to give the next order. Те очакваха от мен да дам следващата заповед. They were expecting. So I said, Lord, be careful now. Така че каза, Господи, внимавай. Какво да им кажа? Because they will do it. Защото те ще го изпълнят. You know, when nobody do what you preach, you can preach anything, any way they won't do it. Когато проповядваш нещо, което хората не изпълняват, и да го проповядваш, те няма да го изпълнят. Because anyway they won't do it.
те няма да го изпълнят. But when they are going to do it, what do you tell them? Но когато знаеш, че ще го изпълнят, какво ще им кажеш? So I got my next message. Така че си събрах следващото послание, подготвих го. And I told my elders. И аз казах на старейшините си. And the boys ran all over, and the next Sunday people came to hear the next message. Следващата неделя хората дойдоха да чуят проповедта. When we started singing, Когато започнахме да пеем, one person, Pastor, start with a message. един човек извика и каза: пастире, почвай да проповядваш. When I opened my Bible, they were like those who are going to start a race, like this. И когато си отворих Библията, те всички се бяха приготвили за състезание, като че ли. Pleasure is to preach to people like that. Какво удоволствие да се проповядва на такива хора. Now I have many testimonies because this brought revolution to my church. И аз имам много свидетелства, защото това докара църквата ми до революция, до съживление. Ние се научихме да не отиваме до следващия урок, ако този не го изпълним. From that day on we understood that we should be doers of the words and not hearers only. От този ден нататък разбрахме, че трябва да сме изпълнители на Словото, а не само слушатели. We continue for a while doing this in mass. И ние продължихме известно време да изпълняваме това. Found out that we have to do it in small groups. После открихме, че трябва да го правим в по-малки групи. Because new people came that didn't have the first lesson. Защото имаше нови хора, които не бяха чули първия урок. Така че в по-малките групи първия урок беше: обичайте се един други го. Така че нека да помним това, което каза Исус. That the wise Christians are those who are doers of the word. Those are those who build upon the rock. Той каза: мъдрите християни са тия, които изпълняват Словото, които градят върху канара. God bless you. Thank you very much. Бог да ви благослови. Много ви благодаря.